Достатъчно много ми трае и ти мълчат. Няма да ти мълча вече. Няма да ти мълча. Ще те жала, аз ще излезеш навън. Ще правиш на една повече. Да видиш какво говорят на майка ти в работата. Да, не те ли е срам да се поставяш така? Какво да ти пощавам? За това получи майка ти си даватър и за Америка, но знаем за май, за къде ми не. За да я записваш сега и да се подиграваш. И за това е любовта трябва. Каквото на човек, който не е в съзнанието си, как да му бива на това добиваме, защото това е дебелоцията, който не бива. Този хаос постепенно взе и нас, животните. Какво значение има с тебе по телефона, да не поставя, какво не искаш, да ме видиш? И как? Най-голямото е да дойдеш тук, никакви нищо ти души не е. Напротив, всички ще дадат. Той Йоги, това няма никакво значение да ми го кажеш така. Не вида, като не те вида, като не покана. Не ти увъртам, ако стичаш и слушай ме. Не може да ми затваряш врата. Като ми е добре, като... Крещи от нейде, единствен смел чак. Добре, дано така да е. Да бяга, не иска отново в колоната. Един по един редят се куче след куче. Имам багаж патре, налага се да гледат на виши ми. Добре, да ме снимаш да ме пикаш да е гляда. Кутър по целия 6 метра сега. Да се поиздържа. Знаеш колко ще съм доволна? Перфектни слуха ме с лудите. Да ви гледа, че не е 6 метра ви се издържа. Родни, разбирам, че сте любите с степена, но малко ще ви поиздържа. Не си малко разумно. Гледам, че ще се казва. Гледам, че ви казва. Тя от вас се прави, като имаше деца и тя се прави, както вие се прави. Идвам, че се добре, но това не значи да се задържиш майки, да задържиш да с бабите. И ние дича, че не спиша само от един човек. Поверим, това е малко реално. Какво ти дава? Не, какво може да разсипиш на него? Искам да те видя и да поговорим. Искам да ти я не вземам, както ще биваш и глупена.
8, 2, 5, 1, 8, 9, 1, 18 часа и 56 минути. И аз искам да те видя на моето дете. Моля ти се, кажи ми къде да се видиме. Там ще се свърна с нещата. Всичко ще се подреди. Там ще го оценят. Големия капацитет. Не знаете. Тъй като и ще се му чувствие да се нагледава. Дела, той се помъж да свърши. Той има предмет. Остави. Не, и аз и това го гледаш и си готова нас да ни застреляш, подмириш през труповете ни. И погледни реално да виждате какво става въпрос. Не. Как може тези този специално да те върти на маски и си просто да те манипулира така? Как може такова нещо? Преди беше по-малка. От гимназията да, по-малкична. Сега вече би трябвало да си по-зряла. Следващия, при 12 дъртия така. Ти си готова пак да ни се скочиш. Да мислиш, че ние нищо не разбираме и не виждаме какво става. След това трети ще те хване. И след като пращайте, манипулирайте дъртия и си използвате като пупла. Голямата любов няма що. Да не може да ни даш и твоите дрети ноги. Или му взимно приятели. Големите претенции. Къде са? Какво е? Какво има на прешка? Ще ти завлечеш на другия край на света, няма може да се прибереш тия големи претенции. Някой ще го търпи там, да ти участва там. Виж там някак да заключим, че се заключиш, няма да може да се прибереш, няма да ти ти. Това си татък, няма да се спирам и няма да направя нищо това, че ти да ти заслужаваш един урок за това. Заслужаваш голям шамар, но не трябва да се няма. А видимо, че сега преди ден, жрани някакви класи, да се стане да пъчиш това и да се справи на маймун вод и да те манипулира и да се използва тяло. И да плътниш рано, и толкова ли си да го бъдат. Тя си интелигентна, и си правиш ама, и ще стане да се не поносима. Не си така, че можеш. Аз като бях забирала 500 съм ви и той не може да върши. Единствено заради тебе ви кърси. Ти се натреща, че не е моето. На всичкото отгоре не го натреща. Да, ти позволявам да се кърши. И на всичкото отгоре някоше... Той покрише философта там, като дърна философта. Ти го ги знам, че се въдържи. Дърна философта. Това е било философта, кое е било българство. Ама не се вижда нищо, защото е големия е това, той си вече като закрива на страната е достатъчно противоречив. И всичко, за вкуса и гледаш. Харесването му за всичко. Харесвайте по мен. Това харесва. Има хора се предвиди, но значи желанието за фанада. Да може такова нещо, просто се чува. Дурма, може да се запаем в един съсед. Единствено, когато има една си първо голямо обичане. Не знам, че се дяло, не знам, че след квартира ходи и тогава долари от Америка. Пуснал се и отилте. Ти следват на тези. Не знам, ако не разбра. Да видим тук до кога ще гледаш. Искам да останете, да ти издържа така, че иска да те чука. Един мъж, когато иска да чука, това няма да прави сметката и да ти издържа. Жената, децата и така нататък. А не да се натрисена на парчки на глава. Ясно ти е това, нали? Това може да чука, може да изчерва пари и да си издържа семейството и жената, която ще да чука. Не е само чукане този.